Здравейте хора, в това видео искам да ви кажа няколко неща. Едно, да ви покажа, че имаме Battlefield 3 за giveaway. И второто, което е, някои от вас са харесали страницата, всичко са изпълнили без последното, което беше едно от най-важните, да коментират в нашата веб страница, за да видим, че са записали. Нали, ни с Дудлонг не сме се записали. Просто направихме едно тестче, да ви покажем как става нещата. Другите и те са направили всичко. Но повечето от вас са забравили да коментират. Не можете да коментирате в страницата без да сте се регистрирали. Това е просто. Giveaway се прави по случай събирането на 10 000. Вече са над 10 000 регистрирани потребители в нашия вебсайт. Другото нещо, което ще да правя, да ви покажа Battlefield 3. Ето, това е Battlefield 3. Това не е снимка. Това изобщо не е снимка. Ето, ще ви покажа. Нали, няма да цъкам в Metaplay. Имаме BattleLog инсталатора ми, това. Това ми е Battlefield 3. Ето, игра 23 часа. Почти един ден. Нямам приятели в акаунта, добре. Акаунтът ще бъде даден по следният начин. Ще се изтегли онлайн, нали, ще се стримва. След 2 седмици някъде ще се стримва. И по съвсем рандом начин ще бъде изтеглен победителя. И този победител ще му бъде написано нещо в налично в неговия профил. Дали ще е в YouTube, дали ще е в Facebook. И също така ще се дам моят Skype за връзка, за да може той да ми изпрати това, което аз съм му написал, за да разберем дали е истинският човек. Това се прави поради случая, че повечето геймери, които, по-точно стримери, така ще го кажа, повечето стримери, които снимат, правят giveaway-чета, обаче идват някакви хора и се представят за дадения човек, който е бил победител в giveaway. Та акаунтът ще се даде с име, парола и email адреса. Email адреса няма да го казвам. Ще му го напиша, когато се свържи той с мен в Skype. А това ще стане след избирането на победител. За да няма скрито покрито, Дудлонг реши и тя да снима там видео, в което много се обясняваше, но как ти да е. Ето, Дудлонг the Panda Girl. В момента не знам как ме чувате. 100% не ме чувате с реалния ми глас, който е по-дебел. Сете. Другото, което ще кажа в този клип, е късмет.